Случи се нещо много интересно от две места. Едното е човек, с който работя от много време. Ми каза, тъжна картина е да те наблюдавам, нали, от голям предприемач, от политик, изведнъж да се занимава с някакво дребно пазарче. И после друг мой приятел също каза, вика, не е ли много дребно това, което се прави с пазарчето? И сега ще обясня едно нещо, понеже аз много обичам да чета Питър Дракър. Ние издаваме, между другото, в Together Академия. Купете си Практика на мениджмънта, мисля, че имаме. И Ефективният ръководител за сега издаден. Трябва да видим кои книги. Но Питър Дракър е феноменален професор, който е най-големият специалист по мениджмънт. Първото нещо, което той казва е, че всеки голям менеджер трябва да прекарва 30% от времето при обикновените хора, но не проформа. А той трябва да опознае процеса, защото иначе не знае какво управлява. Това е проблема в момента в България, защото управляващите, те не знаят какво се случва по места, те получават информация от междинните звена, а всички ги знаем, междинните звена 99% са крадци, мошенници и хора, които като цяло гледат как да излъжат висшестоящите, да се намажат и в крайна сметка това, което става между ръководителя и крайния клиент и крайния работник е нещо, което е пропастта, която има не само в бизнес организациите, но и в политиката. Има една такава история, която е много интересна. Един цар бил в добро настроение и видял някакъв човек продал ябълки, един кош с ябълки. Извадил 3 жълтици, дал ги на великия везир и казал: везире, върви и купи ябълките от този човек. Хем той да се зарадва, хем на мен ми се доядоха. Везира обаче дал 20 жълтици на шефа на охраната и казал: върви, купи ябълките от този човек, че на царя само се дояли. Шефа на охраната дал 10 жълтици на войника и казал: я върви, вземи ябълките, че царя му се дояли ябълки. Отишъл войника, извадил сабята, ударил го с широката част и му казал: ей, я бързо дава ябълките, че на царя му се едат, и се радвай, че се заминава жив. Човека се заминал, проклинайки царя, а царя си помислил, че направил добро. Това долу-горе се случва във всички организации. Винаги какво съм обичал да правя? Винаги обичам да съм и на крайната линия. Ето днес аз съм дежурен по пазарче, като това пазарче, което ние го правим, стъпка по стъпка добавяме продукти. Имаме наистина невероятни млека. Вчера добавихме вино, тук от освен нашето, което е на исторически парк, на една винарна. Това са сладката, които изнамерихме от Родопите. Това са гъби кладница, които са много полезни и тях намерихме от Габровския Балкан. Или днеска чакаме други стоки, една по една добавяме и правим стоките да са такива, които наистина да отговарят на определено качество и да са стоки, които хората могат да намерят на определени места, като с тази винарна работим, защото е тук в района, нали, гледаме да подкрепяме и местната икономика и хората наистина доста са вложили. Сега, много хора казват, това е дребно, но не, ако не искаме да направим един модел. Даже преди време едни момчета почнаха да правят верига магазини и аз им казах: първо направете да работи едно място перфектно и тогава можем да направим, нали, верига, да направите вие. Те не ме послушаха и стана провал. Сега, преди ние да започнем нещо да правим, първото нещо трябва да видим как работи малкия модел. Затова този модел трябва да го направим да работи като швейцарски часовник. Перфектно. И тогава може да направим вече пазарчета и да помогнем на производителите от цялата страна. На хората им изглежда, че е нещо маловажно, с което се занимаваш, но когато искаш да си настроиш машината, колата за рали, всеки детайл трябва да работи перфектно, защото в ралито после ще трябва наистина цялата мощ и цялата здравина на колата. Тук сега този комплекс, понеже той е важен и за исторически парк, и за икономиката на селото,
Едно по едно гледам как да го разработя, гледам да имам досеки с клиенти, като да ви кажа, да най-ми харесва да се говоря с нормални хора, защото говоренето с така наречения high life е много изкуствено, всеки те лъже и всеки гледа как да направи така, че да ти каже нещо, което искаш да чуеш, а в крайна сметка прави нещо, с което да те прецака и да те излъже. И затова тези хора не разбират какво е удоволствието от създаването. Да почнеш стъпка по стъпка. Аз намерих витрината, аз я докарах. Само ще ви кажа, това пазарче казах преди 3 месеца да почнат да го развиват. 0 стъпки през това време. Хора, които казват, не сме добре, няма какво да правим, какво се случва, но няма развитие. Или, ето тук може да видите нежеланието на хората да направят стъпка по стъпка. Явно загубих моята армия от подготвени, обучени хора. Сигурно са стигнали на високо ниво и продължават някъде другаде, но аз продължавам с моята мисия ден по ден и понеже искам да живеем в една перфектна България, искам когато дойдат чужденците нещо българско да видят, нещо, което да е качествено, неусетно да изградим системата, като тръгнем от крайния производител, дистрибутора, търговеца, строителя, учителя, лекаря, всички да имат една такава мисъл да даваме най-добрия продукт и услуга. И мога да кажа, да не ме съжаляват, наистина. Между другото и двамата човека, които ми го казаха, са истински приятели. И поради тази причина ми го казаха, другите явно си мълчат и не го казват. Но това е най-хубавото нещо, да създаваш. Това е като малкото детенце. Само човек, който има малко дете, когато го види, примерно аз имам 4 деца, най-мъничкото, най-като да го погледнеш в очите, най-човече, най-естествено си казва нещата. И един бизнес е най-хубав в началото и в неговото създаване. После, сколкото повече хора почнеш да работиш, всички тези хора, един по един, те имат своята характеропатия, почват да се карат, става по-неприятно, а в началото една организация винаги е най-добре и има план и енергия. Така че аз продължавам, ще уча нови хора, ще си намеря нови хора, с които да работя, които искат развитие, които искат да се научат, които разбират, че първо трябва да научиш нещо и тогава ще дойдат парите. И така, стъпка по стъпка, ние ще направим, наистина ще видите чудеса и отново ще дигнем бизнесите на крака. Отначало почва по-бавно, но докато хората ни възприемат, докато ние намерим правилния подход, естествено ще мине време и ще стане така, че много хора няма да разбират какво правим, но накрая ще кажат, изведнъж тези хора станаха богати, нещо се случи, явно се договориха с властта, виж ги какво се случва, а никой няма да види усилията, които сме водили. Така че, не дейте се лъжете, да мислите, че само работата на голямо ниво води до просперитет. Вие трябва да познавате всеки детайл от бизнеса. Аз познавам всяко паве тук, виждам, че има на места, където трябва да се пренаредят, защото когато сме го правили това нещо, ние сме трамбовали настилката и сега ще го подредя, всичко ще стане както трябва и ще видите как ще направим образцово пазарче, как ще свържим с парка, как ще се развие селото, как тук ще дойдат само хора, които наистина искат да се развиват и за мен това е най-добре. Направихме чистка. Благодаря на Бог, че махнахме тези, които, не ние, те се махнаха, които всъщност не са тук, защото един човек или иска нещо, или не го иска. И дава ни шанс да започнем или по-скоро да продължим без всичките тежести. Ето сега, тук са 3 човека, този, който ме записва, още един, който чака и още един. Това са 3 истински, с които продължаваме да работим. Следете нашата работа и не си мислете, че е дребна. После ще разберете колко е голяма и ще следите пътя, в който в крайна сметка ще се докаже, че за да стигнем до голямото, трябва да почнем от малкото. И той изисква постоянство, отдаденост, вяра, коректност и в крайна сметка ще станат нещата така, че ние да победим и да имаме отново успех. Нищо, че съм на 48 години, имам енергийка и живинка и ще покажа на младите хора как трябва да работят. Следете ни!